Те корейци купуват, продават злато, всичко, човек. Аз едно време имах една китайка, с която си купувах злато. Обаче не помня за какво ми бях писал един тикет на админите и админа ме изхваща, като ми провери акаунта, че е платен така с китайка и ми махна цялото време, човек. И после влязах на този админ, писах тикет, казах им, че искам да говоря с еди си кой си админ, прихвърлиха ма на админа и така го кълнях, както не може да се представите никога. Просто не сте виждали такова нещо. Маняка направо седи и ма гледа и не знае какво да ми напише. И накрая ми вика, с нещо друго мога ли да ти помогна? Аз му писах за всичко, човек. Казах му, че съм ебал майка му, сестра му и баща му и че знам цялата истина за шибаното му семейство, разбираш. Казах му, че няма тайни между нас. Казах му, че маняка, ако ме ядоса още малко, ще му признае, че е осиновен. Разбираш. Казах му, че съм шибал майка му 9 месеца преди да се пръгне на този свят. Такива неща му написах на админа, че му беше лошо, човек. Спомням се, си бях купил 8 месеца от една китайка, брато, бях си дал всичкото злато, което имах. Ма всичкото, бях останал на 0 злато да си платя акаунта. И не помня за кой го бях писал този тикет, маняка ми взе времето. Такива неща му писах. Мълча, мога ли да ти помогна с нещо друго? Викам, ей сега, викам, изчакай само, викам, ще ти кажа с кого мога да ми помогнеш. Ще го ебай травестита. Такива маняци деца в отгледани в инкубатор, аз не им пистя на тях, човек. Ако искаш маняка да не ми вземе времето. Едно време, като излязаха ачивментите, например ачивмент системата, която излезе на Wrath of the Lich King, беше бъгната в началото. И аз бях един от хората, които изпитаха доста неприятности с този бъг. Правиш някакъв ачивмент и ачивментът ти не се комплитва. Ачивментът се остава uncompleted, разбираш ли? Показва ти, че си направил това, което трябва да направиш, но ачивментът не ти го дава. Тони Лола, Тони, благодаря ти много, печага за фолуа. И пиша тикет. Админа, знаеш какво ми казва? Съжалявам, че трябва да ви информирам, но грешката е при вас, вика, защото нашата ачивмент система работи напълно перфектно. И аз седявам, викам, ей, путка майна, викам, аз съм си платил играта, викам, се забавлявам, не викам тук да стоиш да ме лъжиш, викам, ачивмент системата, викам, не работи перфектно, викам, като работи перфектно ачивмент, викам, системата, беше ми се бъгнало точно тогава един ачивмент за кулкинг, да събереш 200 кулкинг рецепти. Всичките рецепти в играта бяха 201 общо, имаше ачивмент за 200, аз имах всичките рецепти. И събирам ги тези 200 кулкинг рецепти и му казвам на маняка, линкнах му кулкинга си и му казах, понеже аз си плащам за да се забавлявам, а на тебе ти плащат да изпълняваш най-различни услуги, като това да ми помагаш на мене, аз искам ти да ми помогнеш и му линкнах професията си и му казах да ми приброи всичките рецепти една по една. И маняка след малко стои и ми вика, ами нали, аз пак за втори път ще ви кажа, че трябва да ви уведомя, че нашата ачивмент система е безпогрешна. И направо му написах на путката майна, че му искам трите имена и да ма свържи с някой друг, с който мога да се оплача от него, защото аз имам 200 рецепти, в смисъл 201 рецепти, които са всички в играта, ачивмента е за 200 и не работи, че той очевидно не се е свършил работата и не е поискал да ми преброи рецептите, човек. Защото да тръгнеш да броиш 200 рецепти, които аз ги преброих и видях, че така и знам, че съм прав. И му викам, на кой мога да се оплача от тебе? И он не ми мълчи и не ми каза. Викам му, нямаш ли някакъв супервайзър? Викам, някой, който викам, моята уволни на място. Викам, защото ти си некомпетентен, му казах. Маняка седеше и ме гледаш като някой насран. Ще го иба и тъпя. Ще ми се обясня. Ачивмент системата, вика, работи безпогрешно. Толкова безпогрешно работеше, че трябваше да си броя рецептите сам, човек. Как какво стана? Свързаха ме с друг човек, броиха ми рецептите им, казаха ми да логаутна. Логаутнах, влязах си в акаунта и ачивментът беше изпълнен. В смисъл, маняка ме дисконектна от акаунта ми и ми каза да вляза веднага след това, след като бъда дисконектнат. Ама реално погледнато ме прехвърли на друг маняк и този друг маняк човек искам да ти кажа, че си свърши работа. Не знам кой от двамата е броил рецептите, ама ти гарантирам, че някой ги брои тези рецепти. Съпорта на Blizzard в моите очи винаги получава оценка 0. Винаги. Маняците са толкова некадърни. Питам го едно време съпорта на Blizzard, едно време на тъбъца, му викам, извинявам се много, обаче
Бихте ли могли да ми кажете защо като играе в арените срещу шаман и когато тръгна да шипвам шамана, нали, обикновено когато тръгнеш да шипваш някой в арената, той се опитва да лосне, да се мърди някъде настрани, така че ти да шипа ти да не може да го удари. Шамана директно се сменяше формата, човек. Ставаше на кучи и не можеше да се шипва в кучи форма. И аз ги питам защо. Защо на шамана примерно не може да се шипва докато е в кучи форма? Не, извинявам се, не беше за шамана кучи формата, беше за друидите. Шамана можеше да се шипва докато е в кучи форма, а пък друида не можеше да се шипва. Трябваше да го набараш извън форма, за да може да го шипнеш. И ги питам, каква е логиката шамана да може да се шипва докато е в лул форм, а пък тъпите друиди да не могат да се шипват, защото никой друид не ти бягаше да ти прави лоза в арената. Те просто стояха и като види, че го шипваш, се сменяха формата. И Админа, знаеш какво ми каза, човек? Защото така ни харесва. Този маняк, писах 10 тикета за него. 10 тикета за него, че не съм доволен от обслужването, че е некомпетентен, че е мазния бурсук, че е мазния букук, всичко подобно. Той направо се направи гаргара с мене. Аз му задавам някакъв съвсем сериозен въпрос, на който искам да знам отговора, защото очевидно влагам време да играя някакви арени. Маняка ми се прави на много отворен, така им било харесвал, разбираш. Може да ми харесва да чукам майка ти лек на следващия ми въпрос. Винаги е било извън капътя. Цялото нещо. С тия маняци там. Деца сложни от среща. Плачеш. Я да видим от кого плачеш. Добре. Добре. Вече сме двама, няма да плачеш сам. Ох. Ще си талпна за 1-2 минути, момчета. Че не съм ставал последните 4 часа от компютъра. Ох.